Крум става хан на българската държава през 803 година след смъртта на баща му. Известните победи на хан Крум са битката при Върбишкият проход през 811 година, битката при Версиникия през 813 година, военното настъпление в Тракия 812 година. През 811 година Никифор събира многобройна елитна войска край крепостта Емаркели и поема на нов поход срещу България. Крум разбира, че не може да мери сили с такава армия и предлага мир, но Никифор отказва, заслепено от собственото си зломислие и от внушенията на своите съветници. Крум напуска Плиска, византийците преминават Стара планина и след това превземат Плиска без особени проблеми. Кръвожадният Никифор нарежда да се ограби владетелската резиденция и да се опожарят складовете. Крум с запазената си войска нарежда да се свика цялото опълчение. Нарежда да чакат в засада. Старопланинските преходи са преградени с дървени прегради и укрепления, насипи и ровове. Никифор усеща опасността и иска да се прибере в Константинопол през Върбишкият проход и решава да преспят в прохода. При зори на 26 юли войските на Крум обграждат византийците. Когато императорът се събужда и разбира нерадостното си положение, казва: „И крилати да станем, никой да не се надява, че ще избегнем гибелта." След победата главата на Никифор стои набодена на копие, за показ на идващите при Крум племена и за наш позор. След това според легендата е наредено от нея да бъде направена чаша за владетеля Крум. През 812 година Крум завладява крепостта Дебелт, край Бургас, и започва преселване на българското население по тези земи, което говори, че Крум смята тези територии не за временна придобивка, а за постоянно владение на България. Поради тази причина той бърза да изгради българска администрация в тези територии, за което съдим от хамбарлийския надпис. Тогава Крум изпраща в Константинопол славянския първенец Драгомир, който прави още едно предложение за мир чрез преподписване на договора от 716 година, който сключил Тервел с Ромейт. Михаил I Рангаве отказва и Крум съгласно предварително поставения ултиматум превзема Емесемврия, където войниците му откриват 36 медни сифона за изстрелване на гръцки огън. Хан Крум не е известен само с военните си успехи, но и със своите стратегии за управление и вътрешни реформи, които допринасят за просперитета на българският народ през времето му. Някои от тези стратегии и реформи включват по-ефективна и централизирана система, укрепване ролята на върховният владетел и назначаване на лоялни администратори, които да управляват провинциите. Тези реформи помагат за по-ефективно управление на държавата и засилват контролът върху териториите. Също така прави и законодателни реформи. Някои от писаните закони на хан Крум са: ако някой обвини и набеди някого, той предварително да се не слуша, но вързан да се разпита. И ако се намери, че е лъгал и клеветил, да се убие, нито се допуща да се дава на крадящия храна. Ако някой се осмели на това, да се конфискува имотът му, а на крадеца да се строшат краката, да бъдат изкоренени лозята. И на всеки просещ да се не дава просто безразборно, а според потребата, за да не би същия пак да проси. И който пък върши това, да се конфискува имотът му.